Здравейте! От 1 март ресторантите и игралните зали ще отворят, а на 1 април ще заработят нощните заведения. Това съобщи премиерът Бойко Борисов в Министерския съвет. Последното заседание на настоящото Народно събрание ще бъде на 25 март. Тогава депутатите ще се съберат само за да гласуват закриването на 44-тия парламент. Така за периода от 8 до 24 март парламентът няма да провежда заседания, а министрите ще отговарят на депутатски въпроси писмено. Компанията AstraZeneca ще достави два пъти по-малко ваксини от количествата, договорени с Европейския съюз. За настоящото 3 месече при договорени 90 милиона се очакват около 40. Тези и още новини можете да четете на сайта на Информо.